Довея вятърко от някъде в длънта ми, листче, отронено от прецъфтяла слива. Отмина зимата и дойде пролетта. Отмива дъжд, праха, кълта и въздухът пречистен от прашинки поемам вдишки, за да обнови живота и всяка клетка да се смее от радостния трепет на съживяващите сокове, с които се изпълва. Отроненият лист на мъртвото цветче обажда, че началото е дадено на нова трансформация в плод. Плодът през пролетта заченат ще се радва и налива с живот, докато озрее в летния сезон и стане част от нечий друг живот. Защо да плача за отронените листчета от цветчетата и дръвчетата, когато са дали причина за зачеване на плод? Без разните съцветия и тичинки не би достигнало зачеване до никое близалце и плод не би се появил от никъде. Пропукалата пъпка цвят дарява. Цветът отронен отстъпва място на плода. Плодът налива се, докато озрява и дава радост и наслада на друг живот. Щом на земята падат целите цветчета с дръжчиците нежни, то значи дотам завършва безславната история на задържал се дълго, но ялов и безплоден цвят, пропуснал шанса си за трансформацията в ново. В желание да задържи по-дълго красотата и целостта на нежно девствено цветче, то девствено, но ялово остава и напуска този свят, щом соковете потекат към друг, към ново трансформиране на цвят. Едни са били само радост за очите и ароматът им се е носил с вятъра, но алчно и тщеславно са отказали от своята любов на други да дарят и само са приемали любов от други, която не са понесли, защото не са я разпределили в правилна посока. Отронените листчета като сняг се сипят. За други символ е сакурата за пролет. Под розовите облаци застават влюбени. И щом започне вятърът да рони розов сняг, над тях празнуват любовта и красотата. Но пишната им красота е символ на преходност и краткият живот. Въпреки прекрасният си цвят, плодът не става да зарадва ничии жадно гладни устни. Затова пък цветът ни радва от картини, снимки, стихове, поеми, събира влюбени, муза на творци. Повея вятърко. Попътно ми напомни, остави ли след себе си следа или мърцина заседя се тука, да пречиш само вятърът да духа и място да заемаш сал в света. Картина на отронено листче, самотно, отделено от съцветието. Напомни ми за новият живот, който остава да живее и след мене. Отронено листче от цветчена слива. Какво пък толкова? От тук всеки рано или късно си отива. Да остане тук всеки би търсил причина. Да удължи срока, да приключи проекти, да полюби, да роди, да твори, да се радва, да пее, рисува, книги да пише, танцува, флиртува. Все си търси причина и спира по спирки, избирки и отлага, докато изсъхва
и мумифицира на дръжката. Безславен и помръкнал цвят в хербарий на дървото задържал се, докато го отрони в бурен вятър и отнесе безславно някъде в пръста. Дори плода, отказващ развитие, изсъхва и се свива, пожълтява сгърчен, лишен от соковете на дървото, което го дари с възможност за разширение на съзнанието. Отказващите помощ от егоизъм са такива. Те гърчат се в своето безсилие, но да приемат съвет и помощ от гордостта, да могат да приемат, да очаквате едва ли. Закостенелите им мозъци изсъхват. Но да признаят грешки нямат доблест. Отиват си отронени, излишни. Първа пролет. Напомня за краят на сезона зима, разделен между краят и началото на 2 години. Какво ли следва? Щом живо е дървото, ще цъфти и плод ще дава, и живот дарява. Сезони ще се сменят и така, докато дойде ред дървото да се трансформира. Сия Ноа, Кия Прадра Капеда. 14:44. 23.2024 година.